Това е като някакъв апокалипсис, човек. А, умрях и аз! Краше ми игра! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще играем трансформиращи състезания срещу хакер. Как ще се справим и кой ще спечели, предстои да видите, беше брутално. Преди да започнем, ако искате още епизоди на трансформиращи състезания, не забравяйте да пръсите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме видите всеки ден. А сега ви оставам с зирото и ви пожелавам приятно гледане. Брат, не мога! На 39 съм. Моля! Еми не можах да го дигна, не знам какво ми стана, то заради снега явно и не можах да... Не успя да го вдигнеш. Да, не можа да го дигна в началото, няколко пъти ми падна на нула, човек. Така. Бие, давам, тръгвам, човек. Добре, добре, успях. Има слипстрим, ще се оправим. И сега гледай тука колко хора се забиват. Затова има нещо наречено ранна спирачка. Да... Да, Васко цепи даже повече от мен. Да, разбира се. Знаеш, че аз цепя за войте, ти ги взимаш добре. Проблема ми с GTA е, че тия уличните осветления много ми пречат на това да правя. Май на тъй всички ми взимате слипстрима, аз никой не го питам. Първи трансформ, да видим. Аз съм с... Да, с камион съм. Аз съм с Ванче. Буквално дрифтя до теб, мале. Еван говоря. Клаун Ван, нави би битка малко. Мале, много сте бързи, бе! Благодарение на слипстрим, не се притесняй. Да, ама... Все пак. Мъртъв съм, има завой, аз съм стакован на сняг. И съм ускорил с 250 стакован! Тука на къде са? А, той е само на една посока. А, ти гра, моля те, първи кола, бе, човек, бе! Първи е много напред. Ми аз не мога. Мисля, че и днес няма да мога направя нищо. Брат, не мога! Даде ми, муле! Как да стане, бе, брат? О, аз съм последен и ми дава Вигеро, бе, брат! Рокет Волтик е дал на някой. Кот се белята, бате. Кот се, дай ми малко твоите кола, моля те. Стига, бе, от предния път ми дава само такива чудеси. А, добър ден и на мен. И двамата не мога влезам в топ 20, а не ти беше шести път. Аз стигнах до първа па... Езика. Уау! Ударих се в храст, не. Който... Има дънер явно в него. Да, има. И то дънер е висок, колкото тира ми, човек. Интересно. Спокойно. Това състезание е GG за двама ни, ако не получа опресор. Ау, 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 йога, брат! И да ти! Айде, следващ трансформ да видим как ще ми се подиграе играта в лицето. А, пенетратор, най-после. Пенетрирам в газа с моята йога, брат, аре, бе! О, не ме пенетрирай там. Моля ти се. Имам надежда за... Как ще ми дадеш два? Аз съм последен почти! А, здраве, бе, ти си бил пред мен. Не, бях, изпреварихте с камиона ти. Къде беше? Добре, топ 5 за мен е победа. Ама ние сме вече към края. А? Как ще топ 5? Как ще в топ 5, виж колко сме изостанали? Нищо не е невъзможно. Не е добра кола. Нищо не е невъзможно. Опресор е възможно. Без опресор нищо няма да правиш. Ето го следващия трансформ. Аз те се предавам. И аз не съм се предал. Играта ме предаде от мое име. О, позай какво ми даре супрата. Джеста рара. Аз супра е бавна на гъс. Да. А е бавна, ма вече съм 11-ти. Откъде на къде ми даваш две ванчите и после чернобок? Така, 9-ти. Оп. Игра. Трансформ, моля се мотор. А, Брутус, добре. Той тука ще дърпа. Я си еди, майка. Шиба ми нещо. Мама ти дева. Изтри клипа вече, нали? Да. Точно това правя в момента. А, това не се чупи! Не! Не, как не се чупи това, бе? Добре, Брутусът не е най-доброто. Мислех си, че няма да хлъзга толкова много. Мали, няма спирачка. Малко го нацених, тоя Брутус.
Моля ти се, трансформ. Осми съм. Има, ама е много към края. Давай, давай сега, давай. Един мотор преди финала. Ще те обичам вечно, игра. Полицейски круизър. Няма шанс. Монстъра тотално е аут. Добре, ще се опитам да настигна останалите. Тук и с тия малки завойчета. Първи е с мотора, ма разбира се, то не случайно е първи. Така? А, това храс, какво ми направи? Айде бе, айде бе, айде бе! Ва завоя преди финиша някъде! Някой няма ли да се удари? А, удари се, пет съм! Оп! Оп, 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 оп! Ей, завърших четвърти! Ей, това за мен е победа! Мале, мале, хората с коли колко са се прецакали... Въпрос, как се пускаше буста на преспор? Се или с хикс? Ама е много кратък. Айде, заминаха хората. Така. Лети, леле! Лети, монстра е първи. Истина са четвърта! Браво. Ай, това ми камино! Аз съм с манчес. Красота! Мале! Първите колко са напред? Монстър е нелепна, нали? Не, съм лепна, просто трети по. Така, втори съм. Първият, какво е толкова бързо, бе? What? Той е с опресор, дал му опресор, ясно. Два опресора, един след друг. Колкото и да получа, колкото и зеда съм, просто ценя следващите, не ми пука как става. Аз съм с трети мотор подред, с полицейски съм в момента. Ама тоя склад е по-бърз човек, тоя мотор е много бавен, полицейския. Моля ти се, а така, добре, добре, добре. Взимам слипстрим. А той се е забавил. О, човек, той е получил сърфър. Жал ми е. Еми от опресор на сърфър. Ако бих дал аз да карам един сърфър в момент. Аз не мога да го настигна, изостанах. Не мога да му взема слипстрим, той е мотор отвратително бавен. Третия ме настига. Не, не, сега настига. Се мога да загубиш. Той е с трон мотора. Трон мотора, ама кой от двата трон мотора има това? Е, нормалния си. Имаш Тотаро и... А, Тотаро, то значи ще те скъс. Да. Да много те скъс. Е, скъсаме. И десето получи чернобок. Не ми даре чекпоинта. Брат, не ми даре чекпоинта! Абе, стига, бе! Айде, шести съм. И ми даре Emperor Stretched. Когато се оплакваш, шеста позиция. Да, оплаквам се, защото не ми даре чекпоинта! Разбирам да съм сгрешил нещо, но не съм. Това, че един път го взимам от майната си, а другия път отивам до него и не го взимам. Айде, рокерите се разстреляха. Пожелавам ти и ти два дена да не му обежи в топ 20 дори да те видим. Моля ти се, аз съм бил седмици така, какво лафиш? Не, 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 Слив, винаги си правя поне едно състезание, което да мога качиш или те. Айде, GG, аз на офроуда. Два дена подред да не му влезеш в топ 20. Аз на офроуда са с МК2. Даре ми пак опресор. Даже като последен не ми дава МК2, бе. Мале, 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 мале! Изядох ги! Ей! Мале, какво направих тука? Това няма да го коментирам, това не си го видял. Да, не съм. Не те гледам. Така. Оп. И трансформ. Айде! Еми, с семиноле съм на оффроуд, джип е. Уау, бати! Ще ми даваш бати, защото съм 34-ти. Я! Бати! Така, нещо. Играта ми се реваншира за чекпоинта. Оп. Александър Антонио, здравей! О,
втория се прецака, само че той е с по-бърза кола. Але, той е с супер кола! Лошо? Се върна в топ 3! Кой бе? Ти! Аз станах първи! Какво ще му даде на него? Защо си първи? О, не. Ей, сега започна от преварата. Ей, сега. Не! Не, човек! Втори ще съм! Аз съм със супер кола, просто и той получи супер кола. Еее! Ти си пред мен малко. Айде, дано няма багери, трактори, рейсове. Млъкни, млъкни, млъкни. Пожелавам ти всички автобуси на планетата да получиш. Този пък. Да, тайм атаката е много добра тук. Правилен избор сме направили. Особено с тия завой. Мате, знаци, искам да забият поблизо до стената, моля те. Най-добрият доминатор. Даде ми кола, която се кара. Омага, кола ми даде, не ми даде камион или ван. Не мога. Какво е това? GTA? iFM? Вие ли сте? И сега идва трансформ. Ама не знаех, че не съм завиван. Така. Дай ми го! Кво е това? Даде ти го, май. Даде ми... Аааа! Кво ти даде? Мале, сейвнах! Арси количка. Сейвнах! Ти ли си Арсито? Аз съм с друго. Кво е това? А, картинг. Слушай картингата като Арси. Мерси да слипстрима. Еми, защото така чува. Така... Аааа! Много сте бързи, бе! Мотор! Бич, картинга няма топ спид, ал заедно. Ако не беше направиш, кажа да съм хипер доволен. Дай. Не спи, бати, дай. Няма, не искаш. Ма, не искам ти, защо си с мотор? Ей! А, тоз мотор не завива! Какъв е този завой, кой дебил го е направил това? Това беше най-малното нещо, което съм виждал. Да. Мале, първия, какво кара, бе? А то... аз мисля, че първият е той лилавия. Аха. Заем. Нещо се взривява зад нас. Да. Някой модератор взривява всичко. Някой модератор да взривява подред хората. Оле, сега ще дойде нашия ред. Ама ще се тук играме, брат! Преди предсака завоя. Аз останах пак с мотора. Не ми сменя колата, да, модера унищожи всичко. На, върна ме! Върна ме на чекпоинта! И мен ме върна. Ма аз съм седни и телепорт на мен на 1000 позиции назад. Какво се случва? Това е като някакъв апокалипсис, човек. Айде, взривиха то пред мен. Да, взривиха го. Трети съм. А, ти, умрях и аз. Да, взривиха те. Мале, да и мен ще ме взривят сега. Играем на оцеляване. Аз не съм гърмял май до сега от мотора. Да, бах ти късметлията. Айде, аз съм GG. Даде ми такова. Полутанк. Мен ми даде дезартрейд, ама дезартрейда тук е безполезен. Не. Хайде, хайде. То модератор да не ми помага на мен случайно. Не, не, има други пред мен. Добре, дали не го махнаха? А не, още се изявяват пора. Леле, да те гръмнат! Моля те, не идей ми го казва, защото играта ме гръмна сама няколко пъти подред. О, добре! Поне модератора да ме остави на мира. Хубава кола ми даде! Не може да тръгне! Ето, баннаха го! А чакай, ама... Два пъти го баннаха, лад? О, брат, това е... Значи с някакво тежко мод меню. Точно. А, не! Не види ми неща по пътя! Май се ударих в него! Брат, този е сложил блокади по пътя, а не това да, си... Да. Не, при мен имаше блокади. Е, да, ма тия блокади не са направени от него умишлено, просто са се... А, има невидима стена по пътя, по средата. Така ли, да знам. Да, а ти си новият сложил лидер. Не, постана! Краш не ми игра! Айде, аз съм новия лидер. Ох, аз състезание го оставам само, защото имаш модератор. А мене не ме трансформа. Не! Кво става, бе? What? Дано не ме кикне. Състезавам се, другите се движат, виждам ги. Добре, защо мен ме махнаха? Така? Ще има ли трансформ? Да, явно ми е дал две коли едни и същи подред. О, не, аз на трансформа се завъртях. Не. Мале, добре, че останалите са толкова назад, че
Това ме забави супер много, изгубих сигурно 7-8 секунди тук. Я да видя това колко дълго стана. Шадова, какво става бе? Така, мале! Къде са всички бе? Аба аз не виждам нито втория. А, той е много назад. Охо, аз съм с почти цял обиколка пред него. Еми, GG, спечелихме състезание срещу хакер. Let's go! Невероятно, спечели го, защото ме ми крашна или ме баннаха от сервера, ме махнаха, не знам какво направиха. Тие шитери неща си. Така. Как? Еми, Шадула победи, съжалявам. Шадлата победи. Ама защо ми крашва играта, бе? Така. Мачкай! Не мога да повярвам, брат. Добре, че не ни вкара в кабинка. Ух! Добре! Мога да повярвам, че точно аз печелих това състезание с хакера. След което сървъра крашна и бая време не успяхме да влезем. Но да, беше забавно. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Бабай и до скоро!